Здравейте! Утре през деня времето ще започне все повече да ни харесва. Тази нощ и утре до обяд в южната половина на България все още ще има валежи. Сутринта ще бъде студено, но не толкова, колкото беше тази сутрин. В Добрич, Кнежа, Видин и Казанлък тази сутрин температурите паднаха под нулата до към минус 2 градуса. В София беше плюс 4. Утре очакванията са сутринта температурите поне вече да не падат под нулата. След обед също ще бъде по-топло, отколкото беше днес и максималните температури утре вече ще бъдат между 16 и 21 градуса. Облачността от северо-запад ще започне да се разкъсва и да намалява, така че до обяд все още на юг ще има места с превалявания, но с напредването на деня и там слънцето ще става все по-смело. Вятърът в по-голямата част от България утре ще бъде слаб от юг. Четвъртък е денят, в който ще стане промяна на температурите. От по-ниски на по-високи от обичайните за тази част на годината. Предстоят ни доста топли дни с много слънчеви часове. От петък обаче вятърът ще се усили и то така, че отново ще ни донесе прах чак от Сахара. Разделяме се на фона на изгрева днес на Мусала. Там с застудяването вече валежите са от сняг. Това е за сега. Хубава вечер от мен!